Здравейте, аз съм Мариана Векилска, вие сте с България в 60 минути. Ето какво ще видите в предаването днес. В няколко области въвеждат нови, много по-строги мерки срещу COVID. Психолози от БЧК Пловдив оказват помощ във връзка с пандемията. Къде и защо слагат бариери срещу вандали? Предаваме на живо по ваш сигнал. Благоевград, Бургас, Пловдив, Варна, село Елешница, село Кривина, Русе. Това са местата, на които ще отидем днес. Виждате ги на картата. Ето ги колегите. Здравейте! Пред вас са Ирина Николова, която днес предава от Благоевград, Давид Сотнаров от Бургас, Галена Паскова от Пловдив и тримата на тема пандемия. От Варна се включва на живо Силвия Русенова по зрителски сигнал. Колеги, драго ми е да ви видя. Започваме. Плевенско и Шуменско. Това са районите с най-тежко положение от към болни с COVID. Втори ден в Бургас обмислят как да дадат отпор на разпространението на коронавируса. Стигнали се до решение на здравните власти и каква е обстановката там? Включваме Давид Сокнаров. Здравей, Давид! Здравей, Мариана! Буквално преди минути приключи заседанието на областният противоепидемичен щаб тук в Бургас. След дълга дискусия между здравните власти се стигна и до решение и въвеждането на няколко мерки. Една от тях е учениците от 5 до 12 класа преустановяват присъственото си обучение и преминават на онлайн форма. Това е считано от петък. За предучилищната подготовка и за детските градини, родителите са тези, които ще решат дали да пуснат децата си. Сред другите мерки са маските на открито, които стават задължителни. Там обаче, където се забелязва струпване на хора, като пазари и тържища, всички масови мероприятия също са забранени. Заведенията ще работят с намалено работно време. До 22 часа категорично се забранява живата музика там. А още от тази вечер започват и засилени проверки дали се спазват именно тези забрани в обектите. Фитнесите и моловете бяха сред доста дискутираните теми, дали да бъдат затворени или не. На този етап от щаба казват, че те ще продължат да функционират, само че ако областта достигне 600 заболели на 100 000, ще се приложи и тази мярка, следи се ситуацията тук. А ние днес допитахме се и до бургазли какво смятат за новите мерки. Всички одобряват да се затегнат, но не смятат, че маските на открито са добра мярка. Вижте още. Не съм запозната с конкретни данни, но по принцип съм за завишаване на мерките. Бихте ли носили маска на открито, ако се наложи? Да, да. Току-що даже се я прибрах. Виждате, че случаите се увеличават драстично. Бургас е на една крачка от София. А жители сме доста по-малко, така че в случая ние сме на първо място. Това е притеснително най-вече за децата и за възрастните хора. Трябва ли да се носят маски на открито задължително според вас? Не, не. Защо мислите така? Защото аз не отивам да се пригръщам или да се целувам с някой, че да ми пречи или да ме зарази. На кой преча сега, като е на 5 метра хората от мен? На никого не преча. Колкото повече се потиска едно човешко дихание в физически или в емоционален аспект, толкова по-зле. Децата са тия, които имат нужда от чист въздух, от разходки на открито, от контакт с връстниците си. Моловете и фитнесите също да бъдат затворени. Това е вече второстепенно, според мен. Според мен на открито хубаво да съм без маски, да дишаме свеж въздух. Учениците да минат онлайн също е една от предложените мерки. Трябва ли според вас? Аз съм привържен на присъственото обучение. Смятам, че онлайн образованието под всяка критика, минавайки онлайн, става още по-неприятно и после не знам какви хора ще излязат след като завършат.
На срещата тук в областна управа присъстваха и директори на лечебни заведения. Признават, че през последните дни натискът към болниците е огромен. Ситуацията е много променлива. Разкрити са допълнителни легла в COVID-отделенията. Към този момент няма липса на такива, въпреки че над 90% от тях са запълнени. Такава е ситуацията тук към момента. И е сходна на ситуациите на други места в страната. Давид, благодаря ти за това пряко включване. И в Благоевградска област от днес прилагат нови, много по-строги мерки. Областният кризисен щаб реши учениците от 5 до 12 клас да минат на електронно обучение за 2 седмици. В момента в болниците в района има около 300 болни с COVID-19. Ирина Николова предава на живо сега. Ирина, още какви мерки взеха днес от щаба? Здравейте, днес от областния кризисен щаб взеха като превантивна мярка преминаването на учениците от 5 до 12 клас в обучение на електронна среда. На училище за момента продължават да бъдат само начален етап. Детските градини и яслите също ще останат отворени. Но ако ситуацията продължи да се усложнява, от щаба казаха, че ще се стигне и до тяхното затваряне. Всички езикови школи и обучителни центрове също временно преустановяват работа. Затварят се моловете, фитнесите, театрите и кината. Ограничения ще има и в работата на заведенията, където ще се извършват засилени проверки на това дали се спазват всички мерки, които са предписани. Ограничава се провеждането и на събития, които са на открито и на закрито. Но чуйте повече от директора на регионалната здравна инспекция, доктор Калуян Калуянов. Всички ресторанти, кафенета, снек барове продължават да работят, но с ограничено работно време. По последната заповед на министъра, това беше до 23 часа. Сега за период от 2 седмици ще работят, ще затварят до 22 часа. Колкото и да е маловажен този час, все пак ние наблюдаваме и съществено значение времето на експозиция на хора в затворени пространства. Така че според нас този час е важен. Колегите от регионалната дирекция на вътрешните работи са плътно с нас по проверки, така че контролът ще бъде засилен. Също в заведенията за хранене ще се контролира дистанцията между масите, не повече от 6 човека на маса и задължително на непълнолетни лица да са с придружител. Иначе до вземането на всички тези мерки доведе плавното нарастване на броя на заболелите от коронавирус. Само за последните 24 часа за Благоевград те са 126 души. Като цяло за момента заболеваемостта е 337 човека на 100 000, което нарежда Благоевградска област на 12-то място сред 16-те общини, които са с червен код за заболели от коронавирус. Тежка ситуацията в всички болници тук в областта. Най-тревожна и критична е в болницата в Гоце Делчев, където вече няколко дни ви информираме, че там тече и ремонт на вътрешното отделение, което допълнително усложнява обстановката. Навсякъде, където е необходимо, се разкриват допълнително легла, така че да могат да бъдат приемани всички пациенти, които са в тежко състояние с COVID-19. Между многопрофилната болница за активно лечение тук в Благоевград и частната е създадена такава организация, така че да могат да бъдат приемани и да не останат без медицинска помощ и пациентите, които са с други тежки заболявания, а не с COVID. Ние ще продължим да следим ситуацията и да информираме и в емисиите новини. Да, пълната картина. Очакайте в 18 часа в посвета и у нас. Благодаря ти, Ирина. COVID, коронавируса на нас, я знаем, и сериозни щети на психиката, като странични ефекти, като последствия след изкарване на болестта. Психолози от Българския червен кръст в Пловдив помагат за справяне с последиците от пандемията от коронавирус. За целта е разкрит контактен център, в който всеки може да се свърже с консултантите и да получи помощ онлайн или пък съответно присъствено. Сега от централата на Червения кръст в Пловдив включваме Галена Паскова. Здравей, Галена! Има ли вече хора, които са се възползвали от тази възможност и какъв точно тип помощ можем да очакваме и да разчитаме от психолозите на БЧК?
Здравей, Мариана. Добър ден и на зрителите. Да, наистина интерес е голям. Десетки се обаждат всеки ден, защото тук от сутринта започват сесиите на различните психолози. Тук са и работните им места. В стаята, която ще видите след малко, също в момента се провежда такава сесия. Оказва се, че хората, прекарали и минали през коронавируса, наистина имат нужда не само от здравословна помощ, имат нужда и от психологична помощ. Но това, с което ще започна и ще го повторя и преди да се разделим, е това, че всъщност ето това е безплатният номер, който всеки може да набере, защото тази помощ не е насочена само към зрителите ни от Пловдив и региона. Тя е за всички зрители от цялата страна, безплатният телефон на Българския червен кръст. Искам да кажа, че психолозите имат обаждания от цялата страна. Повече обаче за този пилотен проект, който можем да кажем, че се изпълнява от Българския червен кръст, ще ни каже психолога, който от Българския червен кръст в Пловдив, Биляна Караджова. Здравейте, благодаря ви, че не допускате и в работна среда в момента. Това са вашите работни места. Кажете ни повече за този пилотен проект и как точно помагате на хората. Идеята на проекта се роди вследствие на това, което минахме преди една година. По време на точно преди година горе-долу. Точно така, на извънредното положение. Подкрепата, която дадохме тук и последващите реакции, поведение на хората, това как се чувстват, доведе до нуждата да направим вече малко по-профилиран такъв контактен център. Прекъсвам ви, за да ни обясните как всъщност става контакта с хората. Те набират този телефон, има специално разработена програма. И колко време продължава един сеанс? Ние чуваме, че в момента се провежда такъв. Така е. Телефонът е напълно безплатен и той е за рамките обаче на България. Един сеанс протича в рамките на 45 минути, когато е по телефон. Когато става въпрос обаче за психосоциална подкрепа, защото ние не правим само психологически консултации, но и психосоциална подкрепа даваме, тогава вече в рамките на 15 минути, по-кратко. А когато се налага, могат да дойдат хората тук, когато наистина има огромен проблем, да ги консултирате и лично? Имаме такива ситуации, макар и не много, и когато психологът е установил нуждата действително от личен контакт, имаме обособен кабинет, спокойно място, защитено, в което се случват директните консултации. Сега, Биляна, да ви помоля да видим дали един от вашите психолози е приключил съответно сесията, за да видим накратко днес какви проблеми е трябвало да помага той нека да влезем в тяхното разрешаване. Ще помоля и колегата оператор. Приключено ли? Да, добре, да, чудесно. Добре, влизаме и всъщност това е един от психолозите. Здравейте. Моля да се представите. Предполагам, не пречим вече. Току-що приключихте, нали? Да. Здравейте, добър ден. Колко обаждания днес? На колко отговорихте? Какви проблеми се налагаше вие да помагате в тяхното разрешение? Аз съм дежурен психолог-доброволец. Светлана Шарлачка се казвам. От доста години съм във Българския червен кръст като... А сега нуждата от вас е особено голяма, се оказва. Какви проблеми ви излагат хората? Ами проблемите са доста, но изключително най-важни са във връзка с COVID-заболяването или евентуално след хора, които са прекарали този COVID. От каква помощ се нуждаят? Може би някой звъни в момента ли? Да. Някой звъни. Добре, да ни кажете всъщност какво ви казват хората? Какво искат те да имат като помощ? Те искат да получат информация по принцип с как се процедира след COVID-заболяванието, да получат интересни предложения за как след това да се възстановят по-лесно. Но обикновено хората искат... адекватна помощ, психологическа, защо? Добре, неудобно ми е да караме човека, който и да е той, да чака. Моля ви, отговорете. Ще ви оставим, разбира се, за да бъде всичко в рамките на дискретността. Биляна, продължаваме с вас разговора. Виждам, че продължава да звъни. Вие всъщност до 17 часа обикновено приключвате, хората продължава да звънят. Тоест нуждата е огромна, така ли? Абсолютно да. Няма как да отрежем и да кажем до тук сме. 15 часа мина, 17 часа мина, така че насреща сме
И не може човек с нужда да бъде оставен. Да. Мариана, слушам те. Няма, понеже нямаше възможност, разбира се, не можем да оставим човек, който очевидно има нужда от помощ, за да си проведем интервюто. Но все пак, може ли да кажат с какви конкретно оплаквания се обаждат хората? Да речем паника, так или след коронавирус? Или пък някаква загуба на точно ориентация? Така. Да, разбрахте сега. Сега директно опитам другия психолог, който виждам, че току-що е приключил разговора. Всъщност в предварителните минутки, в които имах възможността да говоря с тях, разбрах нещо, което наистина е така много тревожно. Разбирам, че заради прекаран коронавирус, заради тези проблеми, всъщност се оказва, че и хората се разделят доста, т.е. срив и в семейните отношения. Здравейте и на ваше ви помоля да се представите и въпрос от студиото, с който да започнем. Какви са най-честите оплаквания, страхове на хората, паника, так или какво? Какво ги кара да ви търсят вас? Здравейте, казвам се Елена Танасова, аз съм онкопсихолог, доброволец в Червения кръст от много дълги години, специалист по кризисна интервенция. Това, което се наблюдава, са едни симптоми на посттравматичен стрес, посттравматично стресово разстройство. Това се изразява в емоционално натоварване, в когнитивни някои изменения, т.е. имаме разсеяност, имаме една подтиснатост, една тревожност, лесна уморяемост, раздразнимост. Дори към близките ли? Точно така, дори и към близките, не случайно има вече доста случаи, нали, които се случват, нали, на домашно насилие, но най-вече, нали, имаме доста случаи на хора, които се разделят, защото се получава една криза. В кризисна ситуация хората някак си изплуват неща, които малко сме прикривали чрез волята, която имаме. И се влошава самата атмосфера в семейството. Как? Защо вие реагирате в тези казуси? В тези моменти е необходимо да не се... Това, което се препоръчва, е да не се взимат веднага решение. Да се прояви лека търпимост и да се потърси специалист за фамилна консултация. Защото най-грешните решения са тези, които точно в ситуация на криза се приемат, когато на ефект, когато човек е емоционално натоварен. Хора, от какви възрасти ви търсят? С вашата колежка, която в момента оставихме да говори с потребител, разбрах, че при нея хората, които се обаждат, са над 60 години. И това са хора на средна възраст. Нали, обикновено по-голямата част е с над 35, 40, 50 годишни. Това, което казахте, изключително много ме изненадва, защото много се говореше в тази една година, че изолацията, пандемията, ковид-кризата, затваряйки ни вкъщи, едва ли не ни е сближила. Вие сякаш май опровергавате това. Не ни сближава. Може да ни сближи тогава, когато ние още преди тази ситуация имаме хармонични отношения в семейството. Но ако някъде има някакви пропуквания, някакви разминавания, то в една такава кризисна ситуация те при всички положения, нали, се проявяват. Освен това имайте предвид прага на търпимост. Има липсва предвидимост, предсказуемост на ситуация. Това, вашите съвети. Нека сега в края на нашия разговор да дадем съветите на психолозите. Явно всички да се нуждаем от тях, защото и продължаваме. Виждате, че цифрите на заболелите се вдигат. Аз бих препоръчала да си дадем толеранс в общуването един към друг. Ако се в едно малко пространство, в което се почувствате някакси подразнени, по-добре излезте на терасата. Или... Ако не можем, т.е. да, само до терасата трябва. Да, до терасата естествено, но трябва да се излезе от помещението, в което все пак някакси са се сгъстили облаците, нали сме разговаряли. Трябва да се излезе от това помещение. Необходимо е човек малко да отклони вниманието в друга посока. И тогава вече не чрез афекта да говори, а малко да се успокои. Това, което също бих предложила на хората, е да обърнат фокуса на внимание към себе си. Никой не може да те накара отвънка да бъдеш щастлив. Щастието идва отвътре. Тоест да намерят вариантите, с които те да се почувстват щастливи, да направят неща, които ги карат да се чувстват добре. Много ви благодаря. Аз чувам, че от някъде от компютрите звънят явно пак телефони. Нека да покажа към края на нашия разговор отново телефона. Мариана, ако позволиш, 0800-114-66. Както се оказа, хора от цялата страна звънят на този телефон от сутрин до 17 часа, но както виждате, въпреки че сме след 17, тук никой не е върнат. Биляна, могат да се обаждат и така да завършим, нали така? Надяваме се все по-малко хора да се обаждат, но цифрите сочат друго. Да, така е. Нараства броя на обажданията.
Насреща сме, имаме потенциал в момент на сериозна криза. Възможно ли е с... Да, наистина, това ще да ви попитам и да завършим. Възможно ли е в момента сте четирима да увеличите? Явно обажданията се повишават. Имаме такава възможност и от към човешки ресурс на специалисти, и от към технически ресурс. Много ви благодаря. Успех и поздравления за това, което правите. Мариана, надявам се наистина, че бяхме полезни. В момента продължава поредната сесия. Чухте какви са страховете ни. Те са мои, наши, на всички ни, които минаваме през наистина тази пандемия от коронавирус. И най-вече виждам, че от изтеклия разговор потърпевши са и хората, които са преминали, може би добре здравословно, но психически наранени и се нуждаят от подкрепа. Така е, огромен психологически натиск се генерира през цялото това време от миналия март. Това е една година, в която наистина никой от нас не е така без каквито и да било последствия и щети, независимо на психиката, разбира се, независимо дали е изкарал вируса или не. Междувременно да напомня, че продължава и масовата имунизация на населението. Можете да се информирате относно ваксините от сайта ни bnt.news.bg. Стати, интервюта и телевизионни предавания, посветени на темата, има в секция COVID. Отделно от това, на основната страница има и активен линк, в който можете да задавате всякакви въпроси, свързани с ваксините конкретно. Вие сте с България в 60 минути. Ето какво още ще видите до 6. Стогодишен юбилей се превърна в общ празник за жителите на село Кривина. Художник твори портрети на възрожденци и показва красотата на българската носия. На разходка из Русе с рикша води ни Калчо Петков. Екипите на България в 60 минути в цялата страна работят по ваши зрителски сигнали и променят ситуацията. Следва такъв репортаж. В момента наш екип е пред централните варненски гробища, защото зрители ни сигнализираха, че на входа е поставена бариера. Има ли нещо нередно в това, ще ни каже Силвия Русенова. Силви, здравей! Здравейте! Основна причина Общинското дружество Обриди да постави ето тази бариера тук на изхода, както и на входа на централните гробища на Варна, известни като старите гробища, е изграждането на система за сигурност. Система срещу вандалските прояви. Такава вандалска проява имаше наскоро, преди около месец, когато на гробищния парк в квартал Аспарухово бяха изпочупени няколко надгробни плочи. Сред тези надгробни плочи имаше и такава на малко дете. Щетите остават за Общинското дружество, което се грижи за гробищните паркове. Друга причина за поставянето на тези бариери е това, че има хора, които паркират автомобилите си в гробищния парк, за да пазаруват в търговските центрове, които се намират тук наблизо. Още за тази бариера, също така ще бъде ли, бъдат ли изградени такива бариери и на други гробищни паркове в Варна. Това сега ще ни каже Атанас Янков, който е финансов менеджер на Общинското дружество. Здравейте, господин Янков. Здравейте. Най-напред да ни кажете това, което така са притеснени наши зрители, които ни се обадиха, че поставят такива бариери. Всъщност, как ще става влизането тук? Най-напред ще бъде ли платено то? Няма да бъде платено. Този въпрос не се е обсъждал от ръководството на Общинското дружество. Ще бъде само с цел превенция, за това, за което вие говорихте. Превенция върху евентуални посегателства, върху елементите на гробищния парк и за да има ред и да не се използва за други цели, освен посещение на гробове, тези, които са предвидени на терена. Всъщност, как ще става самото влизане? По какъв начин ще става при тази система?
Има контролни панели, които са поставени в входа, който ще бъде от Сахаров. Така. И изхода, който виждате тук, който е от булевард Владислав Варненчик. Съобразени са с новите изисквания, съобразно COVID-кризата. Абсолютно без контактни са. Гражданина само си прокарва през скенера ръката. Издава му се контролно билетче, което ще му служи единствено за изхода, който ето тук се сканира и барерата се вдига. Има ли някакво време на престой, тук в гробищния парк? Не, няма ограничение. Хората могат да останат при гробните си места за колкото време искат. Ще има ли такива бариери и на други гробища в Варна? Значи бариери са поставени в момента единствено на Централния гробищен парк, на който сме в момента, и на гробищен парк Запад, селото Поле. На другите не е необходимо това. Защо? Не е необходимо това, защото няма такъв човекопоток и автомобилен поток. Освен тези бариери, има ли и други такива мерки за сигурност в гробищните паркове и какви са те? Значи, ние сме си поставили за цел целият асамбъл от мерки, който трябва да бъде изграден. Ние го постигаме на този етап. Значи, жива охрана, видеонаблюдение, ето вече ги има и бариерите. И, между прочим, това са и предписанията на полицията. А доколко вършат работа тези предписания, които вие следвате? Ами за сега дават ефект. Оказва се, че видеонаблюдението постига някаква превенция. Сега вече, след време, може да дойдете да напитате какъв е ефекта и от бариерите. Добре. По повод вандалските прояви, казах за последната вандалска проява, но има ли, откакто работите в това общинско предприятие, има ли вандали, които са били открити? Аз лично не съм запознат с това. Знам, че се извършват мерки по тяхното установяване и задържане, но нашия ангажимент е до там, когато има вандалска проява, ние да възстановим на хората гробното място, така както е изглеждало. Какви са най-често жалбите от хората? Какво се случва най-често на гробовете? Ами, жалбите са най-вече откраднати гробни аксесуари. Значи това са вази, свещници, дребни неща като цяло. Такива вандалски прояви като тази преди около месец в квартал Аспарухово гробищния парк, когато бяха счупени надгробни плочи, това по-рядко ли се случва? Това е много рядко. Много рядко се случват такива неща. Тук наскоро в Централния гробищен парк не сме имали. Но все пак нека да напомним на нашите зрители, че такива прояви се преследват от закона, от наказателния кодекс. Дали ще свършат и доколко ще свърши работа това видеонаблюдение, както и тези бариери, които са поставени на гробищните паркове, това ще разберем с течение на времето. Ще потърсим отговор, естествено, след време, за да разберем какъв е и резултата. Силви, благодаря ти. Силвия Русинова за проблем от Варна, репортаж по зрителски сигнал. Жалко е наистина, че нямаме респект към таки неща от този вид. Нямаме респект към паметта на вече починали хора и че няма неприкосновени така ценности за нас в нашето общество. Това е поредната тема по зрителски сигнал. Пишете ни и вие във Фейсбук, за да покажем вашия проблем, за да разкажем вашата история и да срещнем България с личност, например, която смятате за интересна. Във Фейсбук съм публикувала и нещо много забавно. Получихме по пощата плик с коледна картичка и мартеници вътре. Публикувала съм ги, за да ги видите. Ето я. Защо се чудите, може би, коледна картичка и мартеници наведнъж? Вътре има зрителското обяснение. Картичката беше готова за изпращане още преди Коледа. Закъсня поради обстоятелства. Сега обаче си ги получаваме. Сърдечните пожелания за здраве и късмет, за честита нова година, за весела Коледа. Което не е лошо, по-добре късно, отколкото никога, а ни ги праща Мария Иванова от Варна.
Тук са и поредните вълнени чорапи, които получавам, които ми изпращат хората, тематични, в бяло и червено, като за 1 март, много са красиви. Чудно хубави, наистина, от Мария Вукадинова от София. Тя ми ги е изплела и казва, с бележка е придружен този колет, и казва, че е разбрала от многобройните репортажи на тази тема, терлици, чорапи, че обичам вълнените чорапи, дано да са ми по мярка. От сърце благодаря за този подарък. Имам вече доста и терлици, и вълнени чорапи, но пак е мило. Така че ви благодаря. Поддържаме българските традиции, както виждате, като ви показваме и места, и хора, които пазят забравени занаяти. Такъв човек ще видите сега. Млад артист, който увековечава красотата на българските носии в своите картини. Историята му сама по себе си е много вдъхновяваща. Той е талантлив скулптор и художник от Елешница и е сред многото хора останали без работа през миналата година. Но трудната ситуация провокира артиста да се захване с любимото си занимание – рисуването. Година по-късно вече е готов с първата си самостоятелна изложба, която е нарекал Вдъхновение. Какво го вдъхновява, разказва Деси Малинова и оператора Димитър Бълджиев. Още от 5 годишен Петър започва да рисува, по-късно завършва и университет с профил изобразително изкуство, но никога до сега не е практикувал професията си. Месеците на изолация го карат да хване отново четката и боите. За кратко време създава 39 платна. Част от картините му представят момичета в характерни за различните региони у нас носии. Моделите на прекрасните дами, които виждаме, ги търсих много в етнографски групи, които са направени точно с тази цел, нали, да се показват носиите и красотата на българката. И мисля, че съм изградил правилната техника. Рисувам с акварел, като съм отделил много голямо време за направата на една картина. И всичките са ми любими, но има такива, които, нали, харесвам повече, като, така, като носия, като излъчване, като... Да, мисля, че тази е най-подходящата, смисъл картината, която най-много ми харесва. Тази също. Тази носия, мисля, че е от разложкия, да, край. Да, тази е типично разложка носия, арен фустан, нали, която жените в нашия район са използвали. Специално внимание в изложбата си художникът отделя на женския образ и силен характер. Затова в експозицията присъства и портрет на баба му, Вела Чорева, която е удостоена с почетното звание майка-героиня. За многодетна майка родила 12 деца и е наградена с орден на първа степен майчинска слава, и една от общо 1116 жени в цяла България, удостоена с почетното звание. Какво откривате в българката, за да я рисувате? Ами, самото излъчване и красотата, мисля, че за да направиш един образ, нали, един портрет, ти трябва да вникнеш в същността на характера на модела, и най-трудното нещо е да постигнеш приликата, така че зрителя да възприеме самия характер, нали, на модела. Художникът е вдъхновен и от революционерите, които се борят за освобождението на България. Затова решава да увековечи образите им в своите платна. Полковник Серафимов, освободителя на Родопите, Гоце Делчев, Даме Груев, това е Тодор Александров, Борис Сарафов, Христо Чернопеев, Пейо Яворов и един революционер, който е от Разлог, капитан Стойчев. За нас, работещите в исторически музей Разлог, е винаги удоволствие да посрещаме такива млади хора и да им даваме възможност да покажат таланта си. Картините ще останат в музея в Разлог до края на април. И като визирам тази история с риск да прозвуча грубо, ще кажа, че понякога един силен ретник, който получава човек, всъщност е добра начална скорост за нещо ново и вдъхновяващо. И тази история е пример за това. Наш избор и въпрос на нагласа е как да реагираме на изпитанията. И още едно доказателство за това е една столетница. Тя е преживяла испанския грип и се радва на деца, внуци и правнуци, разпилени в три държави. Какво я държи? Чувството и за хумор, и радостта от живота. Виолета Никифорова и Пламен Иванов разказват за нея
и многолюдното и семейство, разбира се. Мица Тонева от русенското село Кривина е родена малко след Първата световна война. Казва, че в селото тогава върлувала страшна болест. В семейството са били много деца и не всички са оцелели. 10 видени, ние сме били. Две има умрели от чумата на един път. Две момченца. Ето и не помня коя година, ама знаем, че кога върлуваше чумата. Тук тъс мала ги обра всичките момченцата. Аз съм боледувала и аз била за на 4 годинки и съм оздравила. Столетницата от Кривина споделя, че цял живот е работила на полето. Отгледала е две дъщери и син. Аз никъде не съм оласи работа, баба. Всеки човек си запас на кака и нещо си. Все съм сама с 3 деца. Никъде не съм водила. Кой ще съдит колко ще, кой ще говарила? На море ги ради, аз мога знае да има морето. Да се удавали. Около нея сега са синът и с неговите деца, внуци, правнуци, изобщо 4 поколения от рода. Виж всичко сплетено, баба, моите дечица, момиченцата. Да. Горе надолу, с тези чорапите, тераличките, да. Ванилките, шапките. Нагласени. Много внуци, правнуци, те не могат да ги счита. Има. Ама си е като дудат, поминават му на армагами, носат чашки, подаръци. Е, за кой ме дито? Радвам се аз, баба. Стара съм много, ама па се радвам. На какво ви е научила вас? На труд, най-важно на труд, номер едно. Номер едно, при нас всички сме работяги, целият един са, до един. Разказвала ми е за войната, за, нали, за чума. Как е криела конети. Дневният режим на столетницата е здравословен. Никога не е пила, той лош. И безалкохолно не се да пи. Най-много обича пилешко или агнешко печено. Има и нещо, което много и тежи, особено сега в пандемията. И се попеляват и не ми яре се бе. Гледаме ги тук на картинките. Не ви затвърдяме кукора за там. А по някой път даже не ни пуска при нея, нали, защото я е страх. Дядо, нали, ходи само при нея с маска, да я предпазваме. Тя ли е стълба на вашата фамилия? Тя би стълба. Тя е много силна, много силен човек е. През много и преминала. И да се надявам и, нали, вече да си живее спокойно. Сега столетницата и цялата фамилия се надяват пандемията да приключи и през лятото в Кривина да посрещнат роднини от Испания и Германия. Канят се да отпразнуват повторно рождения ден, този път в по-широк кръг. Здрава, права, с ума си, ведра и на 100 години. Има какво да научим наистина от срещите си с такива хора, така че нека сме благодарни на тях. България в 60 минути продължава след малко. Библиотеките у нас въвеждат все по-нови технологии, за да улеснят читателите и да ги привлекат обратно. Във Видин посетителите заемат или пък могат да върнат книги, без да чакат библиотекара да ги опише. Ако искат, могат да ползват машина за самотаксуване. Също така електронна система на изхода сигнализира, ако са забравили да регистрират книга, и това си заслужава да се види. В регионалната библиотека във Видин посетителят може за секунди да регистрира книгите, които взема или да върне прочетените. Необходимо е само да носи читателската си карта. Той просто трябва да постави книгата на подложката под сензора и системата прочита инвентарния номер, върху който е записана цялата информация за книгата и нейното движение. Отправя тази заявка към автоматизираната библиотечна система и дава опция на читателят. Тя пък регистрира читателя, идентифицира го с читателската карта и дава отговор на системата, че читателят може да избере две от функциите – заемане или връщане на библиотечни документи.
За да заработи системата, на всяка от книгите е поставен електронен маркер, а подготовката започва още от миналата година. Ето това е тагът, върху който е записана цялата информация за книгата, която се съдържа в инвентарния номер. Не се налага книгите да се прелистват, за да се търсят номера или етикети. Поисква от читателя идентификация с читателска карта, а след което автоматично ги записва в читателския му картон. По същия начин е и с връщането на книги. Машината за самотаксуване е улеснение за читателите и за библиотекарите. Много удобно и много бързо става вземането. Спестява време, ако има други читатели. Доста по-лесно. Няма да има контакт с библиотекаря. Освобождава времето на библиотекаря от рутинни занимания, като той може да използва това време за други библиотечни дейности, като комплектуване, почистване, подреждане на фонда и, разбира се, организиране на други събития. Не се допуска заемането на нови книги, ако не са върнати всички предишни. Освен това, той съдържа и код за секретност, който код, ако не е свален от книгата, тя не може да бъде изнесена от библиотеката. Ако читателят е пропуснал да регистрира книгите, ще се наложи да спре на изхода. Не може да премине през вратите за защита на библиотечния фонд. Вратите подават звуков и светлинен сигнал, че книгата излиза неправомерно от библиотеката. В библиотеката всички върнати книги се дезинфекцират, а ако желая, това може да направи и читателят, след като вече е избрал заглавията. В библиотеката е топло, уютно и интересно, а ние сега излизаме навън, на дъжда. Насочваме се към Русе, за да се разходим с рикша, въпреки че вали, на един пътешественик обиколил цяла Европа. Кой ще ни го представи? Самият Калчо Петков. Калчо, здравей! Здравей, Мариана! Здравей от дъждовен и леко снежен Руса. Нещо такова премесено вали в момента. Но това не е в състояние да ни забори. Ние сме на своя пост. Няма тъмнина, няма дъжд, няма сняг. Ние винаги сме в ефир. Защото днес искам да ви запозная с господин Тодор Пасев, по-известен като Тошо Рикшата. Човек, който за когото няма граници. Било то Русе, било то Вене, било то Пари. Бонжур! Здравствуйте, ребята. Да. Господин Тошко, само да ви кажа, е монополист в бизнеса с рикши в Париж, а отскоро и в Виена, така ли? Лично аз имам една огромна бригада българчета, приятели, другари, които са в Виена лоцирани, но в момента са в България, защото Виена също е едно запустяло място. Кой е този до вас? Това е мой личен асистент. Дайте малко сянка и на господина тук. Нали, да му пазим. А, вие си имате също асистенти сътрудни? Да. Ние сме гилдия и се поддържаме в всички събития, които е необходимо. Натискаме педалите дружно, на всички събития, нали, когато има... Тоест правите пари в Париж, в Виена и на други места. И ги извозваме, да. И ги извозваме. Какви са тези медали, които... Не толкова пари, ами колкото да извозваме хората. Да извозваме. Тоест една хуманитарна мисия. Да. Но, да, транспортно. Спрямо туристите, транспортно. Спрямо туристите... За вас няма това Ле Тюр Ефел, Шанзелизе, Лувъра, всичко няма тайни, нали? Да, ако трябва да бъдем точни и честни, аз знам повечето дупки в Париж. Да. Например, мога да споделя с публиката, която ни гледа тази телевизия. Не е необходимо да говорим, нали, за дупките сега в момента. Защото и там има, искам да кажа. Има Париж все пак, да. Знаете, и тези павета, те имат и павета там. Да, павета има. Какви са тези медали, които вие искате толкова много да ни покажете? Да, че аз... Тези медали, вие, господин Тошко, реши ви покажа медалите си. Ето, моя гордост, ето 90 години футболен клуб Дунав, ЦК на БКП, от Маратона Палма де Майорка, примерно. А тази котва каква е? Тази котва, това е котва. Аз по принцип съм моряк, нали? Но това е и, ако трябва да е точно... Добре, вие ми турбушон. Казахте... Да. Турбушон. Турбушон. А, колко сте гъвкав. Да. Вие ми казахте, сега, което аз не ви вярвам да ви кажа, да? Че ще ли сте да внесете французи, които това лято по морето да карали рикши? Да. Дрън-дрън, както се Учата казва. Учата аз да вкарам иммигранти от Франция. Френски мигранти, местни французи. Не вярвам, кой ще се навие? Имам едни другари, които в момента са във Франция. Набери ги да видя. Секунда. Набери ги да видим. То това с приятели във Франция всеки Оля. Може. А кой е този тук? Антоне! Антон, джуско секунд. Я да го видим. Какво става? Оля, Антон! Антон, бонжур! Бонжур! Сава? Сава е ву. Волево, отравен дю България. Питам го дали иска да работи в България. Уи, ну съм плен. Но он е плен. А? Съм плен. Това е Антон?
Антон и Джеймс. Джеймс. Антон, той не е ли Антуан? Или той е Антуан. Тузет Антуан, между този Антон, паско Леном Антуан, Льонг Булгар, ще Антон. Ще изгуби в превода. Значи, да. Превежда и симултанно каучук. Булгар, Булгар. Връзката с тази сложна. Говори ли български? Тупан Булгар, Льонг Булгар, опа. Добре, добре. Добре. Още, анкор. На здраве, добре, до скоро, Мерко. Става за момче по морето, става. Ракия, тук не ракия. Ти си, ела сега, Горуш, ти си ги научил на най-лошите неща, на здраве, ракия и такива неща. Ами, научи ги малко на българско изкуство, българска литература. Някакто от лампи направим. Да, не дай от лампи, сега реклама, тук ще изгорим заради... Да. А то твой асистент, сътрудник... Той е за поради днескашното време. Времето е малко женско. Поздравяем всички жени с празника, който беше. За ти казваш, че тази рикша, една от основните части била от москвича, аз тук нищо не виждам от москвича. Айде, ще бъда точен, обърках се, това е от Лада. От Лада. Давай да караме рикшата. Айде, сега да видим. Значи, тук някакви домати, за какво са тези домати? Антуан! Ето какво е донесъл. Тук нека искай са. Какво е това, го пита? Български зелени домати. От Турция. От Турция ли се казва? За нашите български зелени домати. Ефор домат, а? Ефор. Мариана, не те чувам, че тук се изгубихме в превода. То е сложно, разбирам ви. Ало? Разбирам ви, сложно е, но това доказва едно, че COVID не влияе на дружбата между народите и така крепкия контакт между случая българи и французи. Окей, лезе ми! Стига си говорил вече с него, обърни малко внимание. Вуца, бе! Обърни се сега, тръгваме на вояж. Седни сега нормално тук. Да се опърнем, както се казва. Да, оревуар. Казвам много довиждане. Цяла България сега вази гледа, моля ви, прекратете френската връзка. Стига, ей, чакайте, айде, да. Чао, момчета. Така, прекрати френската връзка, тръгваме напред, давай, тръгвай да видим как се движи тази рикша. COVID-а ли ви спря да дойдете, да останете в Франция или в Виена, или просто няма вече бизнес там? Ами не, по принцип точно така стана. COVID-а, аз миналата година се прибрах точно за Тодор Оден, защото един мой добър приятел, Тодор Монев, го поздравявам, каза, че тая миналата година Тодор Роден ще бъде на 7 март. Да. И аз се прибрах със самолета за Тодор Роден да го отпразнувам с моите другари. И на следващия ден беше 8 март, нали, женския празник, и след това и почна коронавируса, който, нали, обърка живота на много хора, включително на мене. Между другото, зрителите видяха ваши кадри от Париж. Там няма само български рикши, има и други рикши. Няма ли така мафия на рикшите? Може да се каже, че има нещо като... Не, силно казвам мафия. Групировки, да го кажем. Да. Значи ние бяхме ни от най-многобройните, бяхме българите. След като отидох аз преди 10-15 години вече, точно не мога да се сетя колко години бяха, започнахме нашата дейност там, но след това и самите французи се хванаха етеното и хоро. След това и други националности се появиха там, испанци, венецуелци. Кои са най-добрите? Ами българите. Така... Защото сме доста трудолюбиви. Коректни сме с хората, не ги лъжим самите клиенти, защото се появиха и румънци, които почнаха малко да мамят самите хора, които са возиха. Колко струва едно возене с рикша? Еми, по принцип там вземахме евро на минута. Около, нали, да. Примерно, или зависимо от разстоянието, около 10-15-20 евро за една разходка. Когато ги возим на час, им правим отстъпки, нали, защото обясняваме и минаем по-бавно. Отстъпвате ли с хората? Да, така е. Обикновено. Когато примерно те са в настроение, ми си приказвай с тях. Ако не са в настроение, аз си пускам музика и темата приключва. Знаете ли нещо за България? Аз съм от България. Аз винаги обяснявам, нали, когато са, нали, такива симпатични и приятни хора, че нашата страна също е една хубава страна, която е хубаво да посетят. И ето тия мои другари също... Искам да дойдат лятото на морето да карат рикши. Да, те са вече твърдо навити, защото във Франция в момента картинката е капала, да окажем, чист български език. Там няма в момента възможност да се работи тази ден, защото самия град, нали, има вечерен час, няма туристи, те на това разчитат както и ние. Няма капала, няма нищо. Както се казва, ще има пак бизнес, всичко ще падне, да сме живи и здрави. Мариана, някакви въпроси имаш ли към господин Тошко, че аз не мога да го спра? Близко сме до дума. Да, любопитно ми е, коя е най-романтичната случка на неговата рикша? Тук или в Париж, няма значение. Господин Тошко, каква романтика се разиграва на тази задна седалка? Между другото, може би ти усеща също, че е комфортно, приятно е, защото
Тя има автомат от Шкода 120, който прави самата седалка, може да легнем, ако искаме. Става персон и половина. Чакай сега, не говорим за такава романтика. Говорим, нали, някой предложил ли брак? Нали? Случки много. Да. Случки много. В нашата дейност имаме много случки, много усмихнати лица, винаги когато се качват и двойки, помежду си някой път те се и целуват, нали, някой път стигат до малко по-големи крайности, но това е един вид удобен транспорт за уединяване. По малките улички на Париж. Защото ние знаем освен големите улички, не знаем и малките улички къде са. Какво искат да видят хората в Париж или в България? Тук в Русе, като дойдат, какво искат да видят? В Русе, аз доста отдавна не съм карал в Русе, рикша, ако трябва да бъда честен. Добре, в Париж. Показваме центъра, нали? Къде са хубавите барченца, ресторанченца. Ама бъдете малко по-кратък, вие се едно ми водите и по едно евро ми таксувате всичко. Сега в момента няма взема. Това е фирно време. Сега домата да. Мога да почета и няма взема пари. Евро на метър. Евро на метър. Да. Евро на метър. Да. Мариана, както гледаш, не мога да ги спорят. Безплатно ти е така, че остави човека да говори и говори ти колкото искаш. В рамките на минута. Някакви въпроси ли има или? Момента по ефира или? Не, продължаваме с романтиката. Да. Продължаваме с романтиката. Защото разбрах, че е без пари, може да се говори колко. Романтиката е следната. Когато е вечер, когато е приятно, ние пускаме хубава нежна музика. Аз да. Зависимост от хората на какво настроение са, ни пускаме или по-бавничка музика, или пък по-диско такава. И те, нали, като се предразположат, и стигат, нали, в по-приятна... Разбрахме докъде. Няма да казваме докъде стигат. Говорим за романтика. Романтиката е, че разглеждат всичко, което искат да видят, и то по най-лесния начин. Сидейки отзади и... Кои оставят най-големия бъкшиш? Кои нации? Ами, руснаците са доста добри с бъкшишите. Американците също дават хубави бъкшиши и канадците, например. Нали не мислиш, че аз някакъв бъкшиш ще ви оставя? Не. Да не стане лошо чувство после. Да не стане лошо чувство. Аз съм изкарал парите в чужбина и съм доволен от това, което съм направил там, защото с парите, които съм изкарал, съм инвестирал в нашата дейност. Моята работилница, да мога да продължа моето производство. Ние се шегувахме до сега с вас, господин Пасев, но наистина това, което правите, е уникално, различно. И най-хубавото, че вие давате хляб на няколко български момчета в Париж, в Виена, което така буди уважение. Ще бъда честен, нали, с вас. Тая рикша дори розова, защото я направих за една наша съгражданка, русенка, Ина Каменова. За нея специално бях направил розова, например. И тя рикша, женска рикша. Освен мъже, имаме и доста жени, които карат рикши при нас. Дори сега искам да поздравя в ефир Албенчето. Бени, надявам се, скоро ще се появи вече бъдещо дете. Вашия съвместен труд на мъжа ти. Точко вид направо. Да, трябва да ги някаква музика да тръгне. Искам да ги поздравя, защото те и двамата караха рикши при мене. И сега в момента тя е леко бременна. Да, дори отиваш към финала. Може да се прибереш, да не те задържаме. Той, господина, ще продължи с прякото включване. Може и те бяха и двамата бяха шофьори. Той ще ми да разкаже тази история за всички момичета. Това е от Русе. Благодарите, Тошко. Много ценно послание пристигна от Русе в това пряко включване. Каучо, за което ти благодаря. И това са впечатленията на нашия виден сънародец от българите в Париж, че те са честни, коректни и професионалисти, което наистина ни обнадеждава. Ние благодарим от сърце, разбира се, за тази шеговита, приятна разходка с рикша на Каучо Петков и неговия събеседник из дъждовен Русе. Желая ви приятна вечер, където и да сте в България или извън нея.